Продължаваме с Николай Хаджигенов от Ние идваме. Нещо по темата за президентския проект и това, че наистина има трусове във Възраждане, защото наистина то не бяха Бареков, Яни Янев, Атака. Има ротация, както се казва, на тези, на този тип партии. Да, има една определена категория избиратели, да бъдем учтиви, които търсят такъв тип продукт. На тях, честно казано, толкова има къла и те търсят това. Ако няма това, ще гласуват за Борисов, очевидно. А иначе това или е... Или за Тръмп. Да. В щатите имат хубаво определение, реднек за тия хора. У нас няма такова определение, но смисъл е същия. Но това е демокрацията. Съгласен съм. По този повод това е не знам си кой проект на Радев, започвайки с Киро Асени и с не знам си кой си още подред. Просто съвпадна с разпадането на Възраждане. Аз тук не съм съгласен с анализатора. Те Възраждане от самото начало върват към разграждане, нали, така или иначе. И това ще бъде факт. И ние сега им се подиграваме при това с огромно удоволствие. Но гледайки през годините всички такива пети колони, които подкрепят предимно Борисов и така нататък, и въобще корупцията в всичките проявни форми. Те обират, така дойдоха на власт ВМРО и какви бяха тия НФСБ и другите, с бежанците точно. Видите ли, бежанците, замете си ги у вас, ще ми излият като марокански. Дърпаше бабичките по... Точно така, риташе бабичките, бабите, по границите, да, по границите. Точно така. Да. Тоест, те хванаха вълната на нашите реднеци с една такава новина. Костадинов, накрая като еманация на цялата тази патриотична папуач, грабна COVID ваксините и не помна си още какво. И от тук нататък всяка глупост, която се сетите, нали, сега проруската риторика, него си му идва отвътре от край време, тези там викат копейки, нали? Да. Недоларов. Поканих ви, тъй като днес съдийската колегия на Висшия съдебен съвет изслуша изпълняващия длъжността главен прокурор Сарафов, колегата от антикорупционния фонд Николай Стайков, който направи това разследване за нотариуса, и разбира се съдия Цариград, която преди няколко години беше подала сигнал до същия Божен Висш съдебен съвет и не последва нищо. Изненада ли ви изобщо? Вие познавахте ли го нотариуса? Не. Сблъсках съм се многократно с Пепи Еврото и с неговата организация, но вижте, те, нека да бъдем откровени. Това са множество ОПГ-та, това не е нотариуса, не е Пепи Еврото, множество ОПГ-та, които включват магистрати, са възможни, това са прокурори и съди, следователи, полицейски служители, политици, адвокати, цялото това нещо. Тоест, това не е групичка създадена да влияе на съдебната власт. Не. Това е ОПГ, което търгува с престъпления, което търгува с власт и което крепи на върха политически формации, които имат интерес от това. И сега се вглеждаме в последните 15 Извинявайте, години. Нотариус е продължението на Красю Черничкия, на тефтерчето на Златанов ли? Защото вие казвате, те са много. Да, множество, не един. И те не започват само с този, с онзи или с трети или с пети. Знаете ли, аз ще ви кажа откъде започва всичко това. Откакто политиците решиха, че кадруват в съдебната власт и създадаха този безумен орган, Висш съдебен съвет, безумен във вида, в който е. Тоест, вътре има единствено политически креатури и тук там е по някой самотен глас, или като в последния съвет има два самотни гласа. Това е. Всичко останало са политически креатури. Това важи и за Конституционния съд от след първия половин мандат на ГЕРБ. Кога беше създаден Висшия съдебен съвет? Доста години. Много давно, от самото начало. И политическите квоти. Там е заровено кучето. Кокала, т.е. е заровен там. Политическите квоти. Чрез тях политиците управляват съвет. По същия начин сега ще ви дам пресен пример с Конституционния съд. А може ли по да този няма политически начин... квоти? Във Висшия съдебен съвет. Трябва да няма. Както виждате, 35 години това е зло. Е, добре, ако няма политически квоти, какво ще има? Професионални. Професионални. В Съединените щати и въобще в нормалните демократични страни избират безупречни професионални кандидати. А не както сега умно красивите, които казват, бе, да бе, ние глътнахме Деса Танасова, която седна на стола на Живко Сталев, забележете. Защото вътре вкарахме Белазелков. Да бе, ама Белазелков първо е пенсионер, т.е. нито една нормална държава няма да сложиш пенсионер за конституционен съдия. Това е абсурдно действие само по себе си. Второ, репутацията на Белазелков в съдебните среди е, меко казано, дискусионна. Като съдия... Нищо в България не е недискусионно. Не е така. Значи, той има определена практика, специфична, която е дискусионна, опитам се да бъда учтив, меко казано. Тоест, по нито един критерий в една нормална държава, Белазелков няма да бъде дори кандидатура за каквото и да било, освен да си води внуците по градинките. Ако има такива, няма представа.
За това говорим. Тоест, има такъв вариант. У нас съдийското съсловие, това е един от малкото ми упреци към съдийското съсловие у нас, е, те се притесняват от капсулиране. Хора, разкапсулирайте се по дяволите. Вие сте тези, които сте се заровили. Аз често дам един пример. Знаете ли каква е гледната точка на съдиите у нас? На нормалните съдии, не корумпираните, истинските съдии. Тоест, тези, които бутат правосъдието в правилната посока повече или малко. Представете си, че сте легнали по гръб и гледате нагоре в един фабричен комин. Това, което виждате от реалния свят, е това. Но тези стени, съдиите си ги издигат самички. Така че тези съди, тези стени трябва да бъдат съборни от тях самите, тогава съда няма да се капсулира и това не трябва да бъде реална опасност. А какво ще стане с представителството на прокурорите, на следователите? Защото там нещата са... Там трябва да се преконфигурира всичко. Как? Започвайки от самата прокуратура и от самото следствие. Защото вие виждате сега промените с Конституцията, които станаха повод за безброй радостни селфита на управляващото мнозинство с ГЕРБ в начало, всъщност доведоха до капсулиране на именно това. На прокуратура, на следствие и забележете на временно изпълняващ дължността главен прокурор, като Боби Сараф, който същия като Гешев, просто не го дава толкова често по телевизор. Днеска... Не е толкова агресивен, но общо взето същата стилистика. Единствената разлика. Той е същия като образование, като професионална кариера, като менталитет, като интелект, ако щете. Професионалната му подготовка като на Гешев, нула, милиционерско училище. Днеска, защото той не се показва по телевизор, т.е. някой му е казал, бе, не се подави толкова, че виж, бият лошо. Днеска, който е гледал заседанието преди 16 съвета, можал да слуша. Той звучи, затворете си очите, той звучи точно като Гешев. Защо му беше заместник? Той е Гешев. Той е Гешев. Цацаров, като беше много по-умен, много по-образован и професионално, много по-подготвен от последните двама изброени, правеше същите неща. Просто ги правеше по-умно. Но правеше същите неща. Не очаквах, че натам ще отиде разговора, но трябва ли, например, както в една Франция и в много държави, прокуратурата да бъде част от изпълнителната власт? Да. Главният прокурор е министър на правосъдието. Синдърджиев, това е въпрос, който в профи средите аз самия включително си знам страшно много години. Последните, може би, 10 години вече съм твърдо убеден, че прокуратурата трябва да отиде към изпълнителната власт. Защото всички казват, ама как тя ще управлява? Ама, прокуратурата у нас е професионална проститутка. Тя ляга в леглото с всяка една власт на мига. На следващата сутрин се обръща срещу властта, която е крепила предишния път. Тоест, очевидно, това е модел, който не работи. Когато отиде в изпълнителната власт, примерно прокурор като Гешев или като Сарафов, ще даде основание да бъде съборено правителството на мига. Така както между другото, не е само във Франция, на много места е така. И това е правилно решение. Повече или по-малко. И да, перфектни решения няма, но този модел у нас 35 години не работи. Само тъй като казахте за професор Сталев, когато имах страхотната чест да познавам, той също беше пенсионер. Бадентер, който си отиде във Франция, знаете, така, министъра, който отмени смъртното. Искам да кажа, че възрастта не е порок. В никой случай. Но защото Живко, така прозвуча, извинявайте. Не ме разбрах. Живко Сталев е колос в правото у нас. Ако трябва да бъдем максимално честни, Деса Атанасова е точно обратното на колос. В правото изобщо. И не само в правото. Тя е в политиката обратното на колос. И затова, за мен лично това е обида за правосъдието в стола на Живко Сталев да сложиш Атанасова. Така. Искам да ви попитам. Или Белазелков. Вие как... Репликата ми беше по отношение на Белазелков. Да. За пенсионираните юристи. Един добър юрист дали е на 38 или на 68? Защо сложихме Живко Сталев на тези години там? Защото когато създадахме Конституционния съд, имаше нужда от правен колос. Затова в една нормална държава, която не се изгражда след руините на социализма, както беше у нас, избират съдии внимателно. И не е нужно те да бъдат на по 200 години, защото, както сам забелязахте, добри юристи, добри юристи на 38. Точно така. Нали, ето, госпожа Атанасова е млада. Само дет не е юрист, освен като образование. Ма той, също си Костадинов е юрист с копейки. Нали? Дайте го сложим и него в Конституционния съд. И ще го балансираме с някой друг Белазелков. Как и това, дали ще работи? Какво ще работи? Това сега, е проблема. Да. С Конституционния съд, с Висшия съдебен съвет, с този тип органи, от които зависи правосъдието, дали ще го има или няма. Знаете ли, извинявайте, че ви прекъсна. Значи всички говорят, че трябва да има баланс в правосъдието. Балансът в правосъдието не е равновесие. Балансът в правосъдието, когато доброто побеждава злото. Няма как да балансираш злото с Белазелков, който дори да приемем, че част от доброто, а той не е. Това не е баланс, равновесие. Доброто трябва да побеждава злото. Това е правосъдие. Вие кого бихте предложил за конституционен съдия? Е така, питам ви. Да не е Белазелков, да не е Атанасова. Значи, това е грешен подход, кого бихте предложил. Не. Ще ви кажа веднага. Бих предложил човек, който е безупречен професионалист. Трябва ли адвокатите да, примерно, да номинират за конституционен съдия? Защо не? Затова ви питам. Точно така.
Безупречен професионалист бих предложил. А дайте едно име. Ще ви дам име. Но това е грешният подход. Дайте име. Не се дава име. Дава се човек, който има безупречна професионална кариера, има безупречни познания, има, забележете, няма капка съмнение върху морала и етиката на този човек. Това е модела, по който трябва да се работи. Дайте име модел ГЕРБ. Деса Атанасова е брилянтен юрист. Така. Аз ще ви дам име. Да. Атанас Кадишева. Искате име? Ще ви дам име. Лозан Панов. Мога да избравя много имена. Ще ви дам име. Примерно ще ви посоча един, за мен, всъщност двама ще ви посоча безупречни наказателни съдии, Мирослава Тодорова и Пламен Дацов от апелативния съд. Само той... Дацов не е гостувал това студио, казвам аз с гордост. Той, доколкото знам, избягва да участва, но може би трябва да го поканите по-настоято. Това е професионален пример, но пак ви казвам, това е грешни модел, дайте има. Ето, дадах ви имена. Вижте, чакайте. Съединените щати не ме разбрахте и не правилно. Само избират... Иска да кажа, тъй като говорихме за професор Сталев, исках да дадете име, на което в днешните времена съответства по някакъв начин. Но, като говорихте за професионалните гилди и, примерно, вие виждате какво става при вас, нали? В адвокатурата? Да. Сега вече знаете защо аз толкова години стоя максимално далеч от адвокатурата. Добре, тогава... Как? Всъщност, кажете ми, какво става в адвокатурата? Не знам, вие ще кажете. Вие ще кажете. Кажа. Какво в адвокатурата става? Се случват едни интересни процеси, които за пръв път, както стояки далеч, аз винаги наблюдавам адвокатурата максимално отблизо, колко ти да страна от нея. Извинявайте, питам ви, защото вие сега с това си противоречите. Вие казвате, напротив, не трябва да има политически квоти, трябва да има професионални. Абсолютно вярно. А вие сам казвате, че във вашата адвокатска гилдия има проблеми. Има проблеми, разбира се. Къде няма проблеми? В обществото няма проблеми, само адвокатурата е цирена. Да, какво става? Всъщност не. Значи, в адвокатурата се случват едни интересни процеси, които забелявам напоследък. В адвокатурата се посъбуди последните години, за моя изненада огромна. Посъбуди се и започнаха да има живителни процеси. Адвокатурата почва лека по лека да се оттърсва от остатъка тоталитарния, от това, в който адвокатите само лапат, само гледат себе си, само се капсулират, не по-лошо от съдиите. Включително и с хонорарите. По всевъзможни. Значи, това, между другото, аз винаги съм бил противник на затварянето на адвокатурата, на минималните размери на хонорарите и така нататък. Но това е страшна глупост. То вече на 30 колко години крайно време да се излезе от живкулизъм. Не сме и частни съдебни изпълнители. Значи, адвокатурата е свободна професия, в нея се случват страшно много неща, в адвокатурата работи цялото море от право, докато нотарията и в частното съдебно изпълнение са събрани две отделни парченца. В адвокатурата не можеш да прилагаш такива подходи. Ето, примерно, аз имах огромно възражение срещу повишените размери. Не за друго, те бяха абсурдно завишени. Това никой няма да го плаща. Тоест, зорлим адвокатите ще нарушават собствената си разпоредба. Както и стана. Добре стана това, че го отмениха. Сега съдилищата обаче трябва да започнат да присъждат хонорарите, както са по издадените данъчни фактури, защото това са реално похарчени пари от клиентите. Защото вие удряте клиентите, т.е. хората, които ползват и търсят адвокатска защита, ще ударите тях. Те така или иначе ще платят, но няма да могат да си вземат парите, което вече не е честно. А правосъдието трябва да бъде честно. Колко далече според вас да бъдат назначавани професионални представители, да ги наречем, в съдебната система? Докато това ли е причината, за да имаме черничкия, нотариуса, еврото? Каква е причината? Причината е, че с правосъдие се занимават хора, които не са виждали съд и на картинка, като тези, които правят съдебна реформа вече 10-та година. С правосъдие се занимават хора като Деса Атанасова, която единственото и познание за правосъдието, как през преходните и заключителните разпоредби на закона за храните да промени НК. И Цветан Цветанов, разбира се, да не забравяме най-видният евроатлантик в ГЕРБ, който беше така любезен да създаде повече или по-малко специализирания наказателен съд. Асен Василев, който създава през новото КПКОМПИ подобен специализиран орган. Прочие хора, значи правосъдието не трябва да пипа такива хора. Изобщо. Били те политици или не. Затова аз нямам упрек към избирателите. Освен, мислете, спрете да вярвате толкова години. Сега ще говорим за избирателите, защото ще ви питам дали ще се явите на избор. Вие казвате, трябва да бъдат такива хора. А такива хора ли са в гилдиите? Съдийската, адвокатската, прокурорската, Боже. Защото вижте, нали, това е материала. Вие казвате... Не. Вижте. Значи, измежду съдиите, да кажем, това, което твърдат разни псевдополитици, че всички съдии са корумпирани, това е лъжа. Това, което имаме... Всички го твърдят. Но това, което имаме като зачатъци на правосъдие, се дължи именно на съдиите. Не казвам, че там няма корумпирани. Има. Но това се дължи на съдиите.
в почти никаква степен не се дължи на обвинението и в някаква сравнително, за мое съжаление, огорчение, малка степен това се дължи на усилията на малцина адвокати. На това се крепи правосъдието. Срещу правосъдието цялото обвинение, целият държавен апарат, политиците, МВР, следствие. Какво? Тоест, за да издигаме резултат положителен, от гледна точка на правосъдие, ние трябва да имаме реална промяна, не подмяна, промяна. Как може да бъде използван този случай с нотариуса? Защото той все пак не е обикновено убийство. А защо? Какво ме? Не като вижте, изпълнение, това... а като обект не, на убийство. Не, не ме разбрахте. Напротив, това е поредния изгърмял бушон. Поредния. Поради някаква причина, това е причината, поради която се поставят бушони по-високо поставени или по-низко поставени, когато им дойде времето, те просто изгарят. Тоест, от тази гледна точка случило се точно това и нищо друго. Тоест, вие казвате, че тази комисия, която беше създадена днес от съдийската колегия на Висшия съдебен съвет, нищо няма да хвърли. Първо, тази от друга страна, Министерството иска да разбере дали той не е защитен свидетел. Много интересно, как е било сменено това ЕГН. Кой е влизал в този Божем клуб СС? Данните и така за сменените ЕГН-та към нашата дата са почти 100 000. Значи да, това става по определен ред и със съдебен процес, но няма никаква драма в това, така или иначе, съществена. Аз лично имам един въпрос, как председател на Софийски градски съд Алексей Трифонов е български граждан, защото не е, но пък, нали, поредният министър на правосъдието след Янаки Стоилов не дава отговор на този въпрос. Въпреки че отговорът е ясен. Давам ви пример, като се закачихме за ЕГН-тата. Това няма нищо екстраординерно, нещо необичайно. Това стана твърде видимо, по-моему. Затова този бушон гръмна. Това се разпределя на останалите места и всичко продължава по-старо. Това е. Аз затова казах, че този тип групировки не влияят, не са създадени за да управляват съдебната власт или правосъдието. Не, те са създадени заради пари. Да вършат престъпления, затова ги директно ги квалифицирам като организирани престъпни групи. Cash and carry. Да. Ще се явите ли, ние идваме на европейските избори, към какъв избирател, нека да не казваме електорат, какъв избирател вие ще ухажвате? Ние винаги, ние не ухажваме никой. Така да. Не, отказваме да го правим. Има си достатъчно агитират политици за целта и отказвам и да агитирам когото и да било. Това, което настоявам хората да правите, мислете, спрете да вярвайте. Да вярвате. 35 години вярвате на тоя, на ония, на трети, на пети, плашите се от Турбалан и от кой ли не. Спрете, мислете. Тоест, ние таргетът ни от край време е бил само мислещи хора. Борбени хора, хора, на които им пука. За себе си и след това вече за всичко останало. Добре, за семейството си, за държавата си. Окей, това е много добре, мислещите хора. Какво ще предложите? Какво от всичко това? Нали, сега утре ще говорим за агробизнеса. Виждате какво става с хазарта. Виждате какво става с ипотечните кредити. Аз говоря за теми, които са дори свързани с Европа. Защото агробизнеса, ипотечните кредити и така нататък са теми, които са свързани с европейски регулации, с европейски потоци. Вие какво ще предложите? Това, което предлагам от както станах някой граждански активист Орлен много отдавна, предлагам две неща, които изключително не конвертируеми у нас, именно правосъдие и демокрация. И знаете ли, ако у нас има нормално правосъдие, работещи контролни органи, като НАП, да рече, такъв тип протести и настоявания, дайте ни пари, няма да има. Защото ще има данъчни ревизии на всички и това, забележете, не е бухалка тип ГЕРБ, не, не. Това е, вие живеете от субсидия. Онзи ден видях в социалните мрежи някакъв, който се хвали, че той бил призван да бъде милионер. Вчера чудесно, го показахме, да. Изтървал съм го. 40 милиона субсидии. Иначе е призван. Чудесно. Значи, модела със субсидирането е порочен. Забележете, една Турция, която е безкрайно далеч от Европейския съюз, не субсидира производството за домати. Също време ядем турски домати в половината Европейски съюз. Другата половина са холандски. Хазарта? Там също няма... Хазарта? Какво казвате вие? За хазарта? За този разгул, да, на хазарта в България? Това трябва да спре. Хазарта може да бъде законен, но може да бъде регулиран както в Щатите. Така регулиран, че да не създава проблеми както у нас. У нас сигурно само аз и вие не играем хазарта. Което е абсурдно. Тече хазарта по всички медии възможно. Впрочем, като казвате медии, нали видяхте, съдия Цариградска казва очевидното за ПИК и за такива медии. Какво трябва да се направи? Те не са медии. Това е тая кафявата част от медийното пространство, да го наречем. Какво трябва да бъде направено? Това са бухалки. Какво трябва да бъде направено е ясно.
Тоест, те много давно трябваше да бъдат съдени, разследвани и така нататък, защото през тях минаха огромни количества пари, които не е възможно да бъдат изкарани на нормалния медиен пазар. Вие като независима продукция го знаете най-добре, това сигурен съм. Същевременно, те обслужват всяка една власт, разбира се, предимно ГЕРБ и ДПС. Да, които платят. Обслужвали са патриоти, които се сетите и така нататък, и удрят всеки един независим глас. Съдия Цариградска е просто поредния последен пример.